Тази вечер в зала Добрич се проведе тържественият концерт по случай 24 май, ден на българската просвета и култура и на славянската писменост. Всяка година в навечерието на 24 май кметът на община град Добрич награждава изявени педагози за принос към образованието в нашия град и колективи на училища и детски градини, които честват юбилейни годишнини. Тържественото слово бе произнесено от писателя Стефан Цанев. Откъде да е чувал светът, че азбуката е наша, след като ние самите тихомълком се отричаме от нея? Толкова ли много богатства имаме, че така лекомислено харизваме тази наша драгоценност? Говорим и всичко това, дами и господа, не за да ви е досъм и да ви разваля празника, нито пък да ви натъхам с фалшив празничен патриотизъм, а само за да ви напомня в тези дни на всеобща омраза и разделение, на интернет и глобализация, че все още ни е останало нещо, което стои високо над идеологиите и политиката, над богатството и бедността, над краткия ни живот и над вечността. Едно последно, общо нещо, което ни свързва и обединява, което все още ни кара да се чувстваме един народ, това е българският език и българската азбука. Нека ги опазим като учили си, без тях като народ ние отиваме в небитието. Благодаря ви за търпението. С плакет от кмета на община град Добрич тази година бяха отличени Юлиана Герасимова, директор на СОУ Свети Климент Охридски, Миглена Стефанова, учител по професионална подготовка в финансово-стопанската гимназия, Силвия Тончева, учител по немски в езикова гимназия, Добринка Георгиева, учител по физическо в основно училище Христо Ботев, Мила Николова, учител в целодневна детска градина номер 18 Дора Габе. Целодневни детски градини и училища, които честват кръгли годишнини, бяха наградени с грамота. Доцент доктор Божана Байчева е вписана в почетната книга на община Добрич. Доцент Байчева се удостоява с почетното отличие за дългогодишна активна и ползотворна художествено-творческа, педагогическа и научна дейност. Щастлива съм, че точно днес, денят, в който празнува Шуменския университет, в който аз работя повече от 25 години, получавам това високо отличие. Искам да благодаря на кмета госпожа Детелина Николова, на госпожа Камелия Койчева и на целия кметски екип, на всички хора в община Добрич, които винаги са ме подкрепили и са ми помагали в най-трудните моменти. На тези, които са следили моята работа и винаги са оценявали по достоинство. Благодаря на жителите на Добрич, които също са били съпричастни към работата ми в този град и винаги са оценявали успехите на моите ученици. Щастлива съм, благодарна съм на съдбата, че ми е отредила да работя с толкова талантливи деца. Те са много добри, повярвайте ми. Че мога да работя с млади хора, на които да предам своя опит, знанията, които съм натрупала през годините, но и от които черпя сили и енергия, за да продължа напред. Напред и нагоре. Благодаря на всички. Честит празник! Song.